Продължаваме с анализ на всичко това, което видяхме. Депозирана оставка, гласувана вече оставка към този час, 9 часа и 23 минути чухте и обръщението на академик Николай Денков пред народните представители. Журналистът Сибина Григорова от Булевард България тук при мен, заедно с Евелина Славкова от Тренд. Дами, здравейте, радвам се, че точно с вас, в точно този формат ще имаме възможността да разсъждаваме в посока. И сега на къде? И какво се задава? Освен преговори, равносметка на това, което чухме. Ами аз това, което вчера чух по-скоро, защото това в момента да речета на академик Денков, тя с нощ я чухме в един вариант, плюс имаше отчет вече за дейността. Малко по-подробно днеска. Беше сега, да. Да, с отчета. То по-интересно е какво чухме вчера от Бойко Борисов. Чухме предложение за брак с предбрачен договор. Сега, ако аз съм на мястото на Продължаваме промяната, няма да приема този предбрачен договор. Той в живота така става. Единия си дава предбрачния договор, другия си вика адвокатите и се започва нещо да се прави. Но въпросът е колко точки са несъвместими с вижданията на Продължаваме промяната за политика и с техните избиратели. Можем ли набързо да ги маркираме от това, което според вас като анализ е неприемливо в тази конфигурация с този предбрачен договор и подлежи ли възможно ли на корекции, да бъдат наложени корекции? Сега, трябва малко да се върнем само и да стигнем до меморандума. Това е предложението, което Продължаваме промяната направиха към ГЕРБ. Меморандума за мен лично, ти не нарече наблюдатели, когато влизахме, наблюдавайки ситуацията, меморандума беше отговор на две неща. Едното беше избора на Десислава Атанасова в Конституционния съд, а другото беше големия скандал за подуправител на Здравната каса. И отговора беше да няма ярки политически фигури в назначенията за регулаторите, останалите институции, които имат контролни функции, които са с изтекли мандати. И другото беше нещо като морална проверка. Тя, разбира се, такава проверка, тя не може да бъде, да има 10 точки, по които ние да проверим. Тези неща липсват тук в предбрачния договор на Бойко Борисов. За ярките политически фигури и за моралната проверка. Останало е възможността да има вето от страните, когато не са съгласни с кандидатури като контролен механизъм. Тоест, има и още няколко неща, да, по-късно ще вляза в детайли. След малко ще влезем още в конкретика. Тоест в този документ на ГЕРБ СДС, според вас, има допустимост и на политически фигури, които да вземат възлови позиции в регулаторните органи. Добре, Евелина? Очевидно сме в тежка преговорна ситуация. Дали е толкова тежка, обаче се чудя аз вчера. Със сигурност е тежка. Това, което получиха Продължаваме промяната на Демократична България като контрапредложение на меморандум от страна на ГЕРБ. Вчера, както и разписания механизъм за назначение, прощавайте, ако не го цитирам правилно, да, заглавието на документа, всъщност показва по-скоро желанието на ГЕРБ тази изглобка, не коалиция или както там вече я наричаме, да продължи. Ако нямаше това желание, щеше да има разписано, примерно изречението, 50% от министрите да бъдат на ГЕРБ, а 50% от министрите да бъдат на Продължаваме промяната Демократична България, което щеше да продължи да взривява ситуацията и по-скоро му опрочите за протегната ръка и за продължаване на тази конфигурация, която наблюдава. Въпросът с днешния ден и с оставка, това, което наблюдавахме към този момент, която със сигурност ще бъде гласувана, безспорно няма тук никакъв коментар, форсира допълнително тези разговори, а не съм убедена, че още и от едната страна, и от другата страна са готови спокойно да седнат да разговарят. Под спокойно и тези, и от едната страна предложението, и от другата страна предложението да бъдат сглобени в един общ документ, под който някакси с някаква привидно чиста съвест да се подпишат. Защо казвам, че ще бъде форсирано? Да припомним, че Борисов каза, нали, няма ни тук два дни, на 8 и така нататък. Академик Денков искаше да изпълни обещанието, което е дал за 6-ти. Това означава, че ние влизаме в конституционната вече част, именно започване на ротацията, т.е. първо свикване от страна на президента за срещи с парламентарните групи и съответно започваме с връчването на мандатите.
а при тях е важен първият и вторият мандат. Тоест малко се форсира ситуацията, което смятам, че също ще доведе до това напрежение. Надявам се, в крайна сметка и протегнатите очевидно и бързото изказване от страна и позиция на Продължаваме промяната Демократична България, бързо да се успокоят страстите, да седнат да говорят, защото нито една от страните няма безкрайен интерес от това да се отидат на предсрочни парламентарни избори. И до там избори. Ще стигнем да и не ще почерпим че... от експертизата, че на социолог. Да. Последна дума. Не мисля, че държавата има интерес в момента отново да сме в състояние на безвреме. Добре, Сибина, виждаш ли резон също в тази теза за напрежението, което допълнително ще ескалира сега заради тайминга, заради времето, малкото време, в което то даже не е останало малко време, а по-скоро в последния момент започнаха да се подготвят тези документи и да се влиза в същинския процес, в същинската фаза сутринта. Слушах колегите Виктор Николаев, Мира Иванова с други ваши колеги, политически наблюдатели и там всъщност се загадна тази сюжетна линия. Умишлен евентуално натиск през късното предоставане на документа, за да има усещането за притискане до стената, например, на един или друг? Със сигурност времето е фактор в тези преговори и то се използва с внасянето вчера на оставката, защото днешната сряда не е случайна сряда. Тя е първата сряда от месеца, което означава, че това е единствения ден, в който парламентарните групи могат да имат, да внесат в дневния ред на Народното събрание това, което те искат. Каква би била разликата, да кажем, в петък, ако беше, ако в четвъртък беше депозирана оставката и петък да се гласува, тогава председателя на Народното събрание можеше да прецени и да я сложи 23-та точка и да не се стигне до нея. Тоест, този път, въпреки че нали, вчера Томислав Дончев ги наричаше стажанти и не знам си какви други имена политиците от Продължаваме промяната. Този път те показаха познаване на процедурите, което за мен е много важно, защото голямата част от политиката това са някакви процедури. Въпрос е обаче следния. В какъв контекст идва този предбрачен договор, който аз така тръгна да го наричам? Да, аз по-скоро за това питам. Да, ние знаем, че ротация ще има отдавна. Ние имаме осемте джуджета този документ. И някакво огромно обществено очакване, в крайна сметка, да се разбере какво се случва в тази съдебна система и може ли тази съдебна система да започне да работи така, че да има справедливост. Справедливост за гражданите, справедливост за бизнеса, защото колкото пъти стане голям скандал, още от гнилите ябълки, които френския посланник пак покрай случай на една френска компания в България, изнудвана през съдебната система и през едни съдийки, които си бяха пращали кошници, това въпрос стои на решение. Това са много години. И да имаме имена, не просто да знаем, да се посочат имената, лицата, да. Втория част от контекста, от сценария, който се случва, има един огромен скандал, който тече в момента в ЮЗО, сигурно го знаете, бивши преподаватели на Югозападния университет, казват, че там всъщност трябва да се вземат мерки, защото има, специално за юристите, има огромни нарушения как са се давали изпитите, как са се взимали изпитите. Буквално кои... се твърди за фалшиви дипломи. Точно да. Така и за купени изпити. Това се твърди. Тези хора утре, значи те не са наблюдатели, журналисти като нас, значи ние с Евелина, ако сме си купили дипломи, да. Може би ще пострадат социологията и журналистиката, но повярваме обществото, функционирането няма да пострада особено. Въпреки че и с тази теза може да се спори, но това, което искам да кажа, е, че те утре влизат в съдебната система и почват, стават прокурори, стават съди. Опасението е, че хора с фалшиви дипломи може да практикуват на практика и да решават съдби на хора, на други хора. Точно така. Това пак е свързано обаче с съдебната система. Също така, да не забравяме, че новоизбраният съпредседател на ДПС има дипломи от ЮЗО. Да видим колко политици имат дипломи от ЮЗО в последните години. Да видим тия хора по квотите, по регулаторите, колко човека има дипломи от някакви университети, в които не аз, преподавателите казват, че има проблем. Аз не мога да знам, не съм завършила ЮЗО. И другото нещо, което се случва, не знам дали ви прави впечатление, в момента покрай изтеклата поща на един съветник на Путин, в българските медии има едни папки с документи, ние в Булевард България също ги имаме и ги четем. Това е кореспонденцията за Южен поток. И онази пътна карта, която липсваше при Теменушка Петкова. Тя нещо беше изчезнала. Искам да кажа за турски поток, балкански поток. Това е всъщност тръбата, която позволи Русия да започне войната с Украйна, защото заобикаля преноса на газ
няма нужда да се ползва тръбопровода, който е през Украйна, а е възможен да се ползва Балкански поток. Та, тази пътна карта какво тази изникна? Тази пътна карта е, в момента изникна. Ние всички там, колкото сме 5-6 медии, работим по това заедно. И има пътната карта. И в този момент Теменужка Петкова обаче е една от женската там сила на ГЕРБ, която ще преговаря от среща с тримата лидери. Тези неща не могат... трябва да има отговори в документите, които предлагат и Бойко Борисов, и Продължаваме промяната. Еднаква е отговорността те да дадат отговори на въпросите какво правим с, какво правим с корупцията в съдебната система, какво правим с енергетиката и зависимостите. Нали, видяхме докъде си стигна с зависимостите. И този казус в образователната сфера. Да. И образователната сфера, тя пак, както казах, тя е свързана с съдебната. Да. Тоест, този контекст не можем да го игнорираме и да говорим само как, дали ще има вето, дали ще има плаващи мнозинства. Евелина, на база на всичко това, което изреди Сибина, смяташ ли, че може да се продължи и как ще протекат самите преговори? Пак хвърляме боб, но наистина това са едни теми, едни скандали, които те не са от днес. Аз за тази пътна карта, между другото, веднага ми изникна в главата какви политически скандали имаше и как изведнъж всички казаха, че ме то няма я, изчезнала една пътна карта, която сега изниква в друг момент, по друг начин. Аз съм убеден, извън конкретиката, да. Съм убеден, че може да сетим за още много такива примери назад във времето, което показва наистина, че много проблеми продължават да не се решават, което е проблем за всички нас. Но това не означава, че политиците няма да погледнат първо личния си интерес, като личен интерес имам предвид партийният интерес. След като успяха миналата година да направят тази сглобка, която според социологическите данни, не само на Тренд и на останалите колеги, по-скоро буди отвращение в българското общество, отколкото огромен ентусиазъм. Какъв е аргументът да не продължат в това нещо, поне да се опитат да свършат някакви неща? Очевидно, успяха до този момент нещо да се свържи. Какво имам предвид? Ако отидеме на избори, ако вече е поставен този въпрос, поставаме, ако отидеме да. На избори 2-1, първо вероятността за появата на нови политическа партия не трябва да бъде подценявана, така както политическите партии към момента. А толкова скоро би ли носил един нов политически субект, чак пък такъв заряд се чудя, за да ги застраши? Вижте, давам пример. В годините назад са гласували около 3 милиона и половина. В последните години, заради честотата на избори, заради това, че хората не виждат представителство, гласуват около 2 милиона и половина, 2 милиона и 600. Тоест имаме едно немалък брой хора, които нямат представителство и търсят нещо ново. И в нито един момент ние не можем да бъдем убедени дали появата на нещо ново няма да генерира на фона на целия контекст. Дали няма да генерира някаква енергия, която да преобърне политическата карта. Като под политическа карта имам предвид представителството на политическите партии в Народното събрание. Това от една страна. Второ, каква е гаранцията, т.е. да не кажем, че няма никаква гаранция, ако изключим факта да има друга политическа партия, ще имаме същите изборни резултати с малко по-загуба от страна на Продължаваме промяната Демократична България, която още от септември месец я отчитам и тя се дължи на това, че там имаше много анти-ГЕРБ настроени хора, които след тази коалиция просто се отдръпнах. Това означава, че тези същите политически партии трябва да седнат отново да водят този разговор. С какъв аргумент този път ще го водят? Миналата година имаше аргумента евроатлантическо, дайте тук еврозона, дайте Шенген, имаме важни неща по конституцията, нали? Имаше усещане, стига с тези избори, трябва да работиме за държавата. С какъв аргумент ще се хвърля отново държавата в някакъв хаос и съответно ще седнат отново тези политически партии да водят разговор? Няма да имат този аргумент. Нито войната в Украйна, нито какъвто и да било друг контекст ще могат да го да кажат, ето ние пак ще се съберем, защото с кой ще направим? Тоест, или пак ще отидем на избор. Знаете ли кое е най-интересното? По-скоро ще натежи успешни преговори и продължаване. Моето мнение е, че колкото и да е трудно, а ще бъде трудно, колкото и тежки да са преговорите, по-скоро отиваме към продължаване на тази сглобка, отколкото към отиване на предсрочни избори. Финални думи, Сибина Ютев. Аз съм на малко по-различно мнение. До тук в документа се до сега вървеше линията на ГЕРБ документа. По принцип въобще в правенето на тази коалиция от самото начало вървеше евроатлантическата линия. Заради войната в Украйна тя беше нормална. Аз ако съм в момента
страна бих сложила антикорупционната линия. Тоест бих забравила за евроатлантическата линия. Защото в крайна сметка ти защо искаш да махнеш министъра на отбраната? Той не е ли евроатлантик? Значи нещо не съвпада с цялата работа. Бих сложила антикорупционната линия. Ако успее там да си постигне съгласие, т.е. че ще се бори по някакъв начин корупцията, има смисъл това правителство да остане. Ако обаче не се постигне съгласие, аз говоря тук от гледна точка на обществения интерес, а не от гледна точка на партиите. Тя правилно гледаше партийния интерес. А самите електорати на Продължаване на промяната и на ГЕРБ, те искат различни неща. В този смисъл компромиса, не знам дали няма да доведе до политическото самоубийство на тройната коалиция, като аз ги проверих заради разговора ни днеска. Да. Има ли оцелели участници от тройната коалиция от министрите? Единственият оцелял участник, това е Джевдет Чакъров. И то, нали, знаем каква му е кариерата. Той не е в никакъв случай на първите редове. Сега е съпредседател. Да, разбира се, защото някой трябва да подписва банковите транзакции на ДПС. Магницки не позволява това нещо. Магницки не ти дава добър живот. Благодаря ви, дами, за този анализ. Те първо ще проследим тези преговори. Надявам се, те наистина да се развиват в рамките на тези броени дни до края на седмицата. 8 март, деня на жената, да чуем нещо повече от това, че текат преговори и да има някакъв резултат. Изпращам ви всеки момент от студиото. Поглеждам бързо сега само към Букурещ.